Балканското първенство също беше турнират голям ранг с участници от целите Балкани. На него успях да завоювам златния си медал за пети път на Балканско първенство. И сега ми предстои Европейско първенство в Валенсия за юноши, за което си мисля, че съм готов да победя. За нас бяха много силни турнири. Цялата година беше много силна, както и миналата, и последните три мога да ги обобщя. Той има вече три медала от европейски първенства, които са официални европейски първенства. Вносят точки за олимпийската ранглиста, нищо, че сме юноши. Тези точки при юноши се носят и при мъже в тези категории. Наистина получихме много подкрепа, както от общината, от господин Тедоров, господин Диков. Нашата спортна зала, домът ни, търговски център също ни помагат. Трябва да отчетем и това, че ако нямахме добрата среда и климат, нямаше как да се получи колкото и талантлив да си. Това, което господин Диков каза за образованието, е много важно. С него го говорихме в залата. Бяхме 16 българи. За жал, другите не успяха да стигнат до медали. Това вече доста години се случва. Много силни състезатели, му казвам, вие всички сте много добри, когато играете, и другите са много добри, но може би трябва да сме достатъчно умни и хитри, т.е. трябва да обърнем всички спортисти внимание не само на спорта, а да се развиваме във всички посоки, да можем да се научим да мислим, да преценяме, да отработваме ситуация. Това е големия спорт и всички са много добри отстрани. Започваме новата година, вчера имахме лекция с децата на тема какви трябва да бъдем в клас, да не се спомня, с нощи я водихме над 20 минути, какви трябва да бъдем в клас, в семейството, в училище. Че спорта не е всичко. Първо трябва да сме добри, образовани, старателни, позитивни. Да не обръщаме внимание на негативното и всичко ще се нареди. Пред нас предстои Европейско първенство в Валенсия за юноши. Октомври месец, ноември месец сме в Дъблин. Има Европейско първенство в олимпийски категории. Тази година е страхотна, имаме много възможности за участие. Следващата година идва Световно първенство. За първи път България дори е домакин на Световно първенство. Ами към Даниил, продължавай да се образоваш и да спортуваш, за да може да представим Стара Загора по най-добрия начин навсякъде по света. Още веднъж ти благодарим от името на ръководството на община Стара Загора и от кмета на града господин Живко Тодоров и се гордеем с теб. Благодаря ви искрено. Пожелавам успех в Валенсия. Ще искаме.